Здравейте! Искам да ви запозная с един доставен апартамент за продажба, но нека първо малко да ви запозная с сградата. Апартамент се намира на третия етаж, но какво е по-различното от тази сграда от другите? Сградата се води пасивна, енергоспестяваща, клас А+. Има сертификат за енергийна ефективност 37 кВт на 1 квадратен метър разход на година. Допълнително мога да кажа също за сградата, че е проект чрез архитекта Пламен Братков. Сградата е изградена с двойно качена фасада, като едната страна е изцяло облечена в червен канадски кедър, Ренърс дограма, двоен стъклопакет IGC пакет. От вътре страна също имаме и допълнителна облицовка на сибирски бор. И нека все пак малко да ви покажа от сградата отвътре. Заповядайте с нас. Вече сме в фоайето на сградата, както може да забележите, изцяло изградена от естествени материали, камък, варова мазилка, имаме висок клас уронен асансьор, достъп до самата сграда се осъществява чрез 24-часова видеонаблюдение от фирма, която е към СОТ. Заповядайте да ви покажа там част от сградата. А сега да ви покажем и напълно завършения апартамент. Имаме външна врата Диере, входно пространство антре 3 квадрата, имаме след него веднага в дясно баня с тоалетна, хол с кухненски бокс, спална в ляво. Но нека да започнем с банята. Заповядайте. Тя е напълно завършена с висок клас материали, специално проектиран окачен таван и градени уреди. А сега от един по-различен ъгъл искам да ви покажа вниманието към детайла, който е направен в тази баня. Имаме вградени LED осветлини, градени смесители, имаме градено огледало и италиански гранитогрес. Заповядайте сега към спалнята. Вече се намираме в спалнята. Както виждате, тя е просторна, 20 квадрата, с страхотна гледка към планината, френски прозорци, естествен трислоен испански паркет. И накрая вече се намираме в хола, който е с част за кухненски бокс, т.е. почти 50 квадрата. Също забелязвате, че е завършен с трислоен испански паркет, естествен сибирски бор също стените, имаме доста градени LED осветления, дори и в колоните. Те естествено могат да бъдат контролирани, но това, което прави действително различен този апартамент, освен прекрасната гледка, която се вижда, е, че сградата е изграждана с активиран бетон, което означава, че специална система може да охлажда тавана или да бъде затоплен. Съответно, самата плоча е термоизолирана с 25 см топлоизолация, вградени конвектори и към всеки един апартамент има самата система на термопомпа. Това, което забравих да ви спомена, апартамент е 106 квадрата, от които самия сутерен, те наречено мазе, е 5 квадрата, чиста площ на апартамента е 85 квадрата, а с общите части е 101,5. И накрая, при интерес, ако желаете да се свържете с мен, аз съм Пламен Стоилов от Trimmax, може да ми се обадите на останалия телефон.